Цацата Пазарджик, трето място в категорията. Демерджиев Кодоган, Сергей Трофимов, Русия. Петър Духов на главната съдийска маса. Да се готвят конкюбеница Антон Ньотов Шун. Тата ми е много да излизат състезателите в категория 38 кг. Петър Петров, Кодоган Пазарджик, Дип, Прайд София. Петър Петров Пазарджик, бял колан. Дип прави татами едно от 38 кг. Сергей Трофимов, Русия. Да се готвят категория 27. Вадим Андреев, Русия. Балинов Ставен, категория 27. Вадим Андреев, Русия. Балинов Ставен. Среща Валиня за трето място в категория 27. Тата ми едно да имат готовност. Светослав Костадинов и Линден. Александър Иванов, ЦСКА. Тата ми едно. Поведение.